приятели на SmartVal, този 300 апартамент в разсадника, сега ще го разгледаме и ще му направим AI оценка на цената, за да видим дали цената търсена в обявата от близо 160 000 евро е адекватна за този апартамент спрямо текущата му локация и параметри. Така, апартаментът е 85 квадрата и се намира на трети етаж от 5. 300 квартал Разсадника в София. Тухова все още се строи, но пише, че ще е въведен в експлоатация тази година. Така че ще го запишем като ново строителство и в строеж. Така, готови сме да генерираме оценката и цената, която AI моделът даде е 193 000 евро. Тук цената, която търси строителя е 160 000 евро. Един вид. Цената, която строителя търси е адекватна и разумна. Така че цената не е лоша. Ако желаете, можете вие да си направите AI базирана оценка на своя имот, независимо дали продавате или купувате в нашия сайт smartval.bg.